Момичета, моля ви спрете. Толкова много млади хора между 20 и 25 години идват в клиниката с чувството, че трябва да си сложат ботокс, филър или нещо да си оправят по лицето. Но истината е друга. Аз съм Мариета, медицински козметик в K-Aesthetics Clinic и днес ти казвам, не ти трябва ботокс на 20 години. Трябва ти сън, стабилна храна, движение, слънцезащита и нежна грижа за кожата. Хората, които изглеждат добре на 30 или 40 години, не са тези, които са започнали с ботокс на 20, а тези, които са имали правилната рутина и навици и са се доверили на специалисти за своята кожа. Веднага ти казвам какво трябва да правиш от дома, когато си на 20. Изграждаш основна рутина. Почистваш гел, хидратация, слънцезащита независимо от сезона, не пипаш пъпките, следим храненето, хормоните и стрес. Ето какво може да правим в клиниката. Професионално почистване или терапия, ако има нужда, повърхностен пилинг като биорепил, хидрофейшъл, абсолютно всеки месец може да се прави. Ако има акне или пигментации, задължително първо трябва да се направи консултация с специалист. А в K-Aesthetics ще ти покажем как да се грижиш за кожата си без излишни интервенции, с експертна грижа, съобразена изцяло с теб. Запази си час още днес!